си дарил първата депутатска. Здравейте, добре дошъл. Добре, заварям. И ми поканиха. Да, правилно. Помагаш. Можем, да. Какво се свърши? Добър ден. Добър ден, заповядайте. Браво, много работа се свърши. Абсолютна гробница беше. Здравейте. Ето едно място, където опозиция и управляващи си помагат. Това е място. Те имаха идеята, имаха и желанието да направят не просто един център за подкрепа на деца с аутизъм, а да направят цяла система. И освен да подаряваме любов, ние на нищо друго не сме способни. Аз благодаря за това, което имам и за това, което мога да дам. Желая успех на всички! Думите са слаби, когато има толкова много любов. Добър ден на всички. Аз мисля, че вие сте в най-добрата ситуация. Ако не спечели госпожа Фандъкова, ще спечели аз, така че вие сте окей. Ние всички сме го правили от добро сърце, не защото сме в кампания или не сме в кампания. Горд съм да кажа, малко нескромно, но първата си депутатска заплата дарих на тях. Не за друго, а защото ми хареса колко са мотивирани. Как искат да променят нещо за тези деца, как дават всичко от себе си. И затова следващия път, преди да обесите някой народен представител, си помислете, че той може би едно малко нещо е направил хубаво. Влади, Мина, много сила ви пожелавам на вас, на екипа ви. Всичко това е за доброто на децата. Надявам се, че и те ще разберат и ще го оценят колко много се грижите вие за тях. Благодаря.